И здравейте хора, аз съм Любчо и забрал съм да си изключа звука на телевизора. Добре, Джон си не влиза, разбира се. Защото е някакъв буклук. Да, окей. Да, извиняй се. Да, ще снимам поредици с предизвикателства. Други поредици също ще снимам. Просто косата ми просто така съм се бухнала, защото преди малко се къпах. Да, иначе не ми е така. Добре. Да, ще снимам поредици. Давайте идеи. Ударата. Добре, давайте идеи за предизвикателства. Лайкнете клипа. Коментирайте, абонирайте се за мен. Искам да събера поне 100 абоната. И това мисля да беше от мен. И чао!